Добър вечер! Обикновено подобни събития носят радост и вдъхновение. Тъй като обаче последните почти 2 седмици аз прекарах във Варна и Добрич и видях на практика как дарителите и доброволците са държавата в момента. И все още в мене адреналина, който ми създава тревога, не мога да изпитам напълно радостта от наградата, която получавам в момента. Но искам само да споделя с вас, че кампанията за бежанците, която направихме през декември и януари месец, беше истински урок за мен. Урок за солидарност, за взаимност, за доверие, за партньорство. В тази кампания се включиха много дарители. Не мога да изброя само тези, които в момента виждам тук. Доктор Росица Врабевска и Софарма, Фондация Отворено общество, Фондация Америка за България, Енко Вендинг и най-важните, освен тези, които подкрепиха със средства и с материали бежанците тогава, са хората от Refugee Support Group, доброволците, които бяха на място, които организираха, координираха и раздаваха храна и благодарение на които бежанците през декември и януари можеха да се изхранват, докато държавата се чудеше как да се справи. Затова истинската дума е за тях тази вечер и аплодисменти.